вечна младост, сила, нестихваща енергия, сексуален апетит като на 18 годишен. Това е обещанието. Тайната формула, за която мечтаят всички биохакери и селфмейд хората на дълголетието. Обещание, опаковано в лъскаво фолио. А какво ако ви кажа, че този еликсир е клетъчна катастрофа? Добре дошли в 21 век, където стареенето не е процес, а личен провал. Тестостерон е фундамента на антиейджинга, защото за физически активен, за да може да се мускулатурата, за да може да се тонуса, самочувствието, за да може да се възстановяваш, относимо към храненето и килограмите, за да може да поддържаш нивата на протеин синтез. Така да работиш храната, че тя се гризи мускулатурата и протеин отива в мускулите, не в отворните води. За всичко това говорим тестостерон, така че това пак си е фундамента. Това не е единствен фактор. И ти ако само си бъдеш реално но това е в основа. Има самопровъзгласили се гурута на дълголетието, които щастливо твърдят, че младите биологични показатели днес автоматично се превръщат в билет за дълъг и щастлив живот утре. Те са като продавачи на билети за лунна база. Обещават ви космически пейзажи, но забравят да споменат, че кислородът и здравия скелет остават строго ограничени ресурси. За да разберем тази модерна мания, трябва да се върнем към корените на проблема. Към момента, в който учените са решили, че могат да подобрят природата. Годината е 1935. Годината на състезанието за златната молекула. В Берлин Адолф Бутенанд и Густав Ханиш обявяват метод за приготвяне на тестостерон от холестерол. Почти едновременно в Цюрих Леополд Ружичка и Адолф Ветштейн публикуват същия синтез. А екипът на Ернст Лакьор е първият, който изолира кристална форма и му дава гръмкото име тестостерон. Разбира се, всички те бързаха да си припишат заслугите, защото какво може да бъде по-важно от това да дадеш на света извора на мъжката сила. Бутенанд и Ружичка в крайна сметка си поделят Нобеловата награда през 1939 година за работата си върху половите хормони. И така започва всичко. Учените успешно извличат и възпроизвеждат молекулата на младостта. Но в тази научна еуфория те пропускат да прочетат дребния шрифт. Цената на тази синтетика върху клетъчната поддръжка. Те ни дадоха ключа за натискане на газта, но не ни предупредиха, че този ключ е и самоунищожителен механизъм на нашия клетъчен часовник. За да разберем защо, трябва да разберем правилата на стареенето. А то започва официално с пубертет. Това е антагонистична плейтропия. Това, което работи за размножаването в 20-те, ви ускорява към старческите години след 50-те. А начало е клетъчният часовник. През 1961 година доктор Ленард Хейфлик открива, че нормалните човешки клетки имат ограничен брой деления. Лимитът на Хейфлик. И всяка клетка е родена с вграден брояч като мярка за противоракова защита. Когато теломерите се скъсят критично, клетката спира да работи и да живее. Тестостеронът е прорастежен хормон. Той е сигналът. Дели се, расти, размножавай се. Това е като да натискаш газта с пълна сила, докато теглиш брояч, който те ограничава. Проучване в UK Biobank го потвърждава. Мъжете с по-висок тестостерон са имали статистически по-къси теломери. Повече тестостерон, по-бързо горящ фитил. Направо палите свеща от двете страни. Тук биохакерите ще възразят. Чакай, ами теломеразата, ензимът на безсмъртието. Онзи, който възстановява теломерите, тестостеронът не го прави директно. Той трябва първо да бъде ароматизиран в естроген. Естрогенът го прави. И сега капана на биохакера и на провъзгласилото се гуру. За да избегне гинекомастия, гурото взема ароматазен инхибитор, с което унищожава точно ензима, който може би активира теломеразата. И в стремежа си да изглежда добре в огледалото, елиминира единствения теоретичен път към дълголетието, който хормона му предлага. Но да оставим теломерите за момент на страна. Истинската драма се случва в машинното отделение на клетката. Как точно тестостерона натиска газта? Гурутата мислят само за класически андрогенен рецептор, но новите данни те показват, че тестостерона работи и през некласически повърхностен рецептор GPRC6A. И когато го активира, независимо дали през андрогенния рецептор или през GPRC6A, той предизвиква верижна реакция. Той активира цяла каскада от прорастежни сигнали и преди всичко големият шеф. Централният регулатор на растежа. mTORC1.
Запомнете това име. Той крещи: Растеж, делене, синтез на протеини. Сега! потискането на mTOR е единственият най-доказан начин за удължаване на живота. А тестостеронът, той е неговият главен активатор. Вие съзнателно се инжектирате с активатор на най-големия враг на дълголетието. И какво се случва, когато CEO-то, т.е. mTOR, е хиперактивно? Той прави едно нещо. Уволнява почистващата бригада. Автофагията, критичният процес на клетъчното санитарно почистване, но как точно тестостеронът чрез mTOR прави това? Прави го брутално елегантно. За да започне автофагията, ви е нужен комплексът ULK1. Какво обаче прави хиперактивният mTORC1? Той го фосфорилира конкретно на позиция серин 757. Това фосфорилиране е молекулярен стоп сигнал. То физически пречи на ULK1 да се активира от AMPK, сигнала за ремонт. Цялата почистваща бригада е парализирана. Допълнителен саботаж. Тестостеронът директно потиска и транскрипционния фактор FOXO, който е ключов за активиране на гените за ремонт на ДНК и антиоксидантна защита. Но не е само това. Тестостерона активно саботира и други системи за поддръжка. Запознайте се с сиротоините. Това са нашите майстори-ремонтници, които поддържат генома стабилен. Те се нуждаят от гориво. Никотинамид, аделин, диноклеотид. NAD+. Хиперактивният mTOR път действа като прахосмукачка, изсмуквайки NAD+ от клетката. Вие изключвате ремонтния екип точно когато имате най-много нужда от него. Прорастежната стратегия е енергийно скъпа. Тя отклонява ресурси от поддръжката на генома. Натискът за постоянен растеж, т.е. анаболизъм, претоварва фабриката за протеини вътре в клетката. Това се нарича ендоплазмен ретикулумен стрес. Тестостеронът е мощен анаболен хормон, но изключително слаб антиоксидант. Вие натискате гъста, мислейки, че ускорявате, а всъщност ремонтният екип е уволнен, а фабриката гори. Звучи странно? Ами, нека да видим какво се случва, когато не е просто спрем да натискаме гъста, т.е. mTOR, а я премахнем изцяло. Кастрираните мъже с много ниски нива на тестостерон живеят средно с 14 години повече от некастрираните си събратя. Този спад на тестостерона не е патология. Той е адаптация. Това е еволюционна мъдрост. Природата умишлено намалява сигнала за растеж и размножаване, mTOR, за да позволи на сигналите за поддръжка и ремонт като AMPK, SIRT1, FOXO и автофагията да поемат контрола. Естественият спад в тестостерона е за добро. Той е защитен механизъм. А тестостерон-заменителната терапия, тя е директна борба срещу тази мъдрост. Тя е насилствено връщане на тялото в режим висок стрес, нисък ремонт. Точно когато той има най-малко нужда от това. И какво се случва, когато започнем да се борим срещу природата? Реалният свят ни дава отговора. Андрогените са имунопотискащи. Те намаляват активността на клетките и причиняват атрофия на тимуса. Изобщо не е чудно, защо ние мъжете сме по-склонни към инфекции. И накрая, шегите и анекдотите от дивата природа. Ранното оплешивяване не е просто козметика. Той е сигнал за повишен риск от сърдечно-съдови болести. И така, какво да правим? Отговорът е просто по-скучен от магическата инжекция. Да работим с природата, а не срещу нея. Истинското дълголетие идва от това да накараме тялото само да регулира собствените си нива. Глада и упражненията. Те активират AMPK педала за ремонт. Това естествено потиска mTOR и задейства почистващата бригада, автофагията и ремонтния екип на SIRT1 и FOXO. Тялото ви знае кога да натиска гъста и кога спирачката. Нарича се хомеостаза. Често срещано и разбираемо, но погрешно тълкуване е: чувствам се като на 18, значи ще живее дълго. Истината е почти обратна. Истинските дългоживеещи видове влагат повече усилия в поддръжката, т.е. в AMPK и в автофагията, отколкото в размножаването, в mTOR. Краткоживеещите инвестират безсмислено в размножаването и пренебрегват ремонта. Ако все пак решите да се подложите на тестостерон-заменителна терапия, за да се почувствате по-млади, правете го с лекар. Но знайте, че тази стратегия има клетъчна цена. Вие се борите срещу милиони години еволюционна мъдрост. Това не е път към удължаване на живота. Това е полетът
Нека.